години един владетел решил да затрие всички роми в царството си. Като чула за това, царицата отишла при него и го помолила да се поразходите в царската градина. Цар, ела да се поразходили в царската градина. Добре, царица. Посочила му цветята и го запитала. Царю, защо си наредил толкова различни цвета, а не си пожелал цялата да бъде само с любимите ти рози? Така е по-красиво и по-радващите, царице. Що ме така? Защо си решил да изтребваш ромите в царството ми? Та нали народът е като цветята, пастротата е неговата хубост. Сепнал се царя и се отказал да изтреби всички роми. Отказвам се, царице. А царицата я нарежи своя закрилница. Расла в едно село мома хубава, била галена, идвали да искат за снаха, а майка и на всички отговаряла. Добър ден, добър ден. Има ли сте мома за жена? Некъде. Момата не е галена, тя не е научена да я работи. Тогава да я дъще. Ела. Добър ден. Добър ден. На нас не ли трябва да мързим невеста, на нас не трябва да работна невеста. Отдазваме се къща. Щом чули това, сватовете си отивали, но един старец със сина си дошъл и рекал: Добър ден. Добър ден. Има ли сте мома за женене? Нека да я види. Момата не е галена, тя не е научена да работи. Нека в нашето село, който иска да работи, работи, а който не иска, така се седи. Нека да я види. Дъще, ела. Добър ден. Добър ден. Тате, много хубаво. Добре, вземаме, хайде дъще. Вдигнали сватба и още на другия ден всички се хванали на работа. Хайде на работа. Само невестата седяла и нищо не похващала. Събрали се синовете и снахите на обед. Хайде да обядваме. Разчупил секарът питата и дал на всички по едно парче. А за невеста няма ли питка? Тя не е гладна, когато човек не работи и не огладнява. След обяд всички се хванали на работа. Хайде на работа. Само невестата седяла и нищо не похващала. Събрали се да вечерят. Хайде да вечеряме. Разчупил свекърът питата и дал на всички по едно парче. А за невеста пак ли няма питка? Казах ти, когато човек не работи, не огладнява. След вечеря всички заспали, Хайде да. само невестата не мигнала. Още не е съмнала и станала и измела двора. Оляла цветята, па взела една мутика и започнала да копае. Видял секарът колко много работа е свършила и рекал: Дъще, ела да похапнем, а после всички ще копаем. Разчупил свекърът питата и дал на невестата най-голямото парче. Дъще, заповядай, ти днес заслужи най-голямото парче. Благодаря ти, тата. Минало време
и дошли родителите да я видят, припнала невестата, отваряла врати и извикала: Мамо, таче, добре сте дошли, стигнете бързо. Мамо, таче, тук не е като дома. Който да работи, не му дава пенето. Добър ден. Сядайте. Яще. Чака ни работа. Хъпнете си от нашата питка. Благодарим ви, че направихте нашата галена мома работна невеста.